Пореден ден в правене на нищо. Лежах, ядох, после пак лежах. Мързелът дано не ме затрие. Oh my God, you are so beautiful. How old are you? Румения. Знаете ли, от известно време нямам абсолютно никакво желание да качвам комедийни видеа и скетчове и да пълня социалните мрежи с ненужни видеа, които нямат никакво значение и смисъл. Случващото се в България е много важно и според мен е по-добре да застана пред камерата, да изкажа мнението си и да насърча хората да отстояват правата си. Независимо, че живея на хиляди километри от България, аз винаги ще отстоявам правата си и винаги ще търся най-доброто за моите родители, за моите приятели, семейство, роднини, баби, дядовци и за тези, които ме гледат. Аудиторията ми никак не е малка. Имам платформата, с която мога да насърчавам всички вас да отстоявате правата си и да се борите за тях до край. Не може някой друг да решава какво ще се случва с вас, вашето бъдеще, бъдещето на вашите баби, дядовци, бъдещето на вашите деца, родители и близки и приятели. Протестите са едно важно нещо, с което ние може да покажем на тези, които са в парламента, че ние решаваме какво ще се случва, а не те. Те не могат да решават за всички нас. Това, че ние сме ги избрали, не им дава правото да се играят с нас и да си правят каквото искат. Защото винаги може да ги заменим с други. Така че отстоявайте правата си, покажете, че ние сме силата, бъдете единни, защото това ще реши вашето бъдеще. Шарам, шарам, ногом шару шарам, варам, варам, охто момка варам, вара, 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 лица, я съм цурата, я съм цура, садва лица, вара, момка два, вара, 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 лица, я съм цура. Георги, айде идвай, че ще украсяваме елхата. Айде, кое време стана, бе? Те всички вече украсите елхите. Леле, ти Снежа ми звънят, че с Сашко вече са украсили. Значи, компютъра по-важен. Мамо, здрасти. Айде бе, Георги, голямо туткане бе. Айде бе, какво? То стана вече 5 часа, за кога ще украсявам тая елха? Айде, вземай тук и почва да слагаш играчки, аз докато оправям тук нещата. Добре де, сега ще ти помогна. Каква е тая играчка, бе? Аз я направих в училище. Оле, тя е много хубава, бе. Как така за най-отпред ще слагаме на нея и трябва специално място. Чакай. Имахме по изобразително изкуство да направиме играчка за елха. Оле, ето какво като си я направил ти? Ще сложим я тук на специално място. Най-отзаде, така, да може да украсява тук отзаре. Няма значение, че ти си я направил. Много е хубава, да, много е хубава. Ти направо си оставил ръцете. Айде, заминавай, аз ще се оправя сама. Олеле. Окей, хора, отиваме към арената, където ще бъде Леди Гага. A few hours later. Ехо, подготвяме се с костюма ни за концерта на Леди Гага. В момента го гладя, защото е ужасно намачкан. Ще бъда облечен като Бруно Марс от песента Die With A Smile с Гага. В момента си шия панталона, стеснявам го леко, защото е елка, пък изглежда малко като чувал върху мене, ама правя всичко възможно, за да изглеждаме приблизително окей. Изгладен и готов да го облечем. Окей, хорица, това е много набързо включване, между другото. Днеска е концертът на Леди Гага на първи ред. VIP билети, както и да е. Проверихме за утре, дали има все още билети, нали? Купихме билети за утре също. Така че днеска гледаме шоуто от първи ред, а утре гледаме шоуто от най-последния ред, за да видим какво е усещането така и от двете места. Готови сме за Леди Гага. И нямам търпение да ви покажа какво се случва. Отиваме към VIP Lounge. Нямам търпение. Окей, хора, в момента чакаме на опашката за снимка да се направим в VIP зоната. Окей, хорица, ние сме най-отпред на барикадата, но нищо не се вижда, защото е супер тъмно. Така че, съжалявам.
I won't cry for you, see. When you're gone, I'll still be Bloody Mary. The category is dance or die. Manchester, put your fucking paws up! In the door, to the angels, drawing circles in our arms. Hands up, let's go! Abracadabra, Hamorunana, abracadabra, Wanda Ugaga. In a tongue she said, Death I love. So put your fucking paws up! Put your paws up! Abracadabra, Hamorunana, abracadabra, Wanda Ugaga. Abracadabra, Hamorunana. In a tongue she said, Death or love tonight. Готови сме за Леди Гага. Hands up! Go get your friends and meet me on the floor. I'll set to take you to the garden of Eden. Everybody, know we can't leave a man on the face. Put your hands up and sing it. I could play the doctor, I could cure your disease. I'm your biggest fan, I follow you until you love me. Baba, Baba, Roxy. Don't call my name, don't call my name. Alejandro. I wanna watch you burn tonight. Put your hands up. I'm gonna make you scream. That's a matter of fact, don't be a fantasy. I want your love. You sound boy. You're really sly. Like a lion on the hunt for this kitten over here. I'm having a good time. But I won't be used for my love and left out to cry. Sing it. Getting on the boys for days and we'll still have the summer. Come on, let's go. I'm getting falling away. Just got me some mistakes. I'm on the right track, baby. I was born this way. I'm off the deep end. Watch as I dive in. If the world was ending, I wanna be next. Love, love, love for what you love. Sing it. Know you love it, all you love is with me. Show me your dick. Окей, хора, приключихме с концерта. Аз бях най-отпред, не успях да взема автограф от Гага, но и бях с разстроен, между другото, през цялото време накрая. Няма как всички да получат автографи. Продължаваме напред. Не записвах много, защото бях в екстаз и нямах никаква идея какво се случва и къде се намирам. Нещата, които трябваше да ни дадат днеска заради това, че сме с VIP билети, ги няма. И в момента е голяма хамалогия и не знам къде отивам. Ало, Саше? Айде, аз съм готов. Излизай след малко. Има чакай пред блока. Георги, какъв блок, какви 5 лева, бе, момченце? Ти написа ли си домашните, че ще ми излизаш, бе, а? Хич не ме интересува Сашко, Машко или който и да е. Домашните Такова, на първо абе... място. Ей, знаеш ли какво, бе? Аз забравих да направя нещо, да. Айде ще се обадя някой друг път да излеземе. Не, бе, не е заради майка ми, не е заради майка ми, в никакъв случай. Не, майка ми винаги ме пуска да излизам. Абе, има тук... Абе, знаеш какво? Айде ще се обадя някой друг път да излезе. Айде, да. Айде, тук е една малка работа трябва да направя. Да, айде. Мамо, значи ни ти ли писна, бе, човек? Я да не ми се отговаряш такъв, бе, че като дойда там ще видиш ти. Ага.
Мамо, днес имам 5 по математика. Моля, как така имаш петица? Защо не е шестица? Ема, петица е висока оценка. Всички други имаха тройки и двойки. Ти не дай да ги гледаш другите. Хич не ме интере кой има двойка и тройка, Иванчо, Първанчо, Геганчо. Хич не ме интере. Ти трябва да имаш шестица. Ти гледай себе си. Те ако скочат от някой мост, ти ще скочиш ли? Все ще гледаме другите, ама себе си кога ще погледнеме? Все си недоволна, бе, мамо. Все си недоволна. Кога ще си доволна един път? Не съм доволна. Да, не съм доволна. Искам да си най-добрия в класа. За да мога утре да изляза аз тук в махалата и да кажа на всички с високо вдигната глава, че имам много добър ученик в къщи. А не да ме излагаш. Петица бил имал. Какво ми се хвалиш? Когато е шестица, тогава ми се хвали.